Здравейте, приятели, здравейте, скъпи членове. Хранителни стоки. Фидок, да, с 10%, знаете, приятели, на каста, когато идвате над 1000 лири, 10% отстъпка правят. 3000 лири ще правят бая. Така, приятели, започваме да снимаме Фидо хранителни стоки. Приятели, локацията долу ще оставя. Хем снимахме от границата, хем снимахме от Ераста. Сега нека да видим с актуални цени да влизаме. Мира Алексиева, как си? Фидо, да. 10% отстъпката на каста. Ще видите, приятели. 10% ли правят или общо 10%? 10% правят отстъпка. Така, тук сокчето. 19,60. Актуалният курс за лирата. Лирата в момента е 7 стотинки, приятели. 7 стотинки. Машала. Джус. 14,70. А тези са за 6,90. Туана. Да. Тамек 19,60. Види за мен фидогада. Тук на това продуктите знаете. Какво? 4,20 малкото. Хайде да влизаме вътре. Да видиме, работниците започват да прилежат тук, приятели. Аби издонте, индреме девам. Дева. Така, 10% отстъпка продължава, приятели. Сега, Мири Алексиева. Тук, клир. 66,70. Това идва горе-долу 5 лева, приятели. Палеца да не забравим, да се абонираме канала. Какво видя? Дибек кавес, това много е вкусно, знаеш ли? А, османно дибек кавеси. Да. Ти си имаш кафето и тия сладки ще си взимаш. Ай, това има такъв чай. Обедно сладко десертче готово. Супер. Заради байрама тук. Чай на прахчета ли е това? Не знам, ти ще кажеш. Пред тебе. С чашките. Да, ето има и наша. Мири Алексиева, дай да покажем тук продуктите и след това да продължаваме от другата страна. Хранителни стоки Фидо магазин. Пирили, приятели, за кухнята. 43-40 лири. Значи преди беше много лесно. Аз ползвам от този, много съм доволна. Така ли? 53-60. Преди беше лесно, на 10 делихме, сега трябва да делим на 13 или 14 трябва да делиме. Значи, хората, извадете калкулатор. Умо, приятели, 115 лири. А това що пише 90? Това. Защото различни са продуктите. Виж, това е различно. Това е за бяло. Да. А това е за М за цветното, 96. Да. 60. Ти си доволна от вениш ли? Щеше да направиш видео. Ето. Аз 64. Това го помислих, че е такъв за петна, пък това е било течен прах. Течен прах, да. Така ли? Да. 64 лири. Това е за 20 пранета. Супер. Верни е също. И има 50 и 30. И ми харесва, че пише, че не смесва цветовете. Цветно като пуснеш. Аха. Например, имаш... Моите тениски, примерно, те са много цветни. Да. Няма да пропускат цветовете. Да. Colgate, приятели. Паста за зъби. 25-20, приятели. Видеото горе-долу ще е 30-40 минути. Домашната ракия. Мезета. О, пригответе. Какво е ден са? Урма. Чизерия. Да. 69,90. Ама това кутуйка не е хубаво. За подарък. Вътре има 4 кутии. Как са били знаците? Добре са. Какво правят? Не знам. Значи, приятели, отдавна казахте да си снимаме памперси. Ето сега времето започва да направим и такива видеа. Ще видите сега. Нека да видим калве, приятели. 55,30. Калвето Тамек. По-малкото опаковка 41,90. 10% отстъпка на каста. Да не забравяйте. Добре, дърпай една количка, напълни количката, да видим накрая кои неща. Там преца. Да, стука сега мастините. Те са нарязани мастини. 27,80. Ето зелените. 27,80. Приятели, тук, приятели, гледаме тук. Хоп, ето. Грах, безеле. 27,60. Приятели, продължаваме тук. Малко бавно снимам, да видите цените, актуално всичко. Сега нека да видим на Едже. 27,80. А тук на Акай също виждаме 112 лири. Ето, приятели, Акай. Колко грама е? 1 кг. Така, дойде. Здравей. Малките имат и много големи колички. Секунда, само мармара билик да покажа. 80-50, тези много ги харесвам. Машалах, много са хубави на мармара билик. Конфитюр от вишня. Колко рама?
1800 грама. 126 или... Мири Алексеева! Няма да те стряскам, не се преснявай. Ти си беременна. Добре, ето така. Кристал, да видиме. Зехтин. Зехтин. 546 лири зехтина. Сега да кажем само в лири, да не бъркаме левовете. Лири казваме, хората ще делят. Да, ето мокрите кърпички за къщи, ще ви вземе ще тройка на силипи. Бебешките. 41 лири 80. Вземай. Вземай и брашно ще вземе. Ето тук този щан много ми харесва. Така. Ориз, морис, всичко има. Булгур има, приятели. Ето 1 кг. Булгур 22 лири. Искаш ли за вкъщи да ти взема, виж? 14.50, 50 броя. Дърпай количката, ако обичаш. Да, вземай. Благодаря ти. Добре. Така, продължавам. Да. Булгура видяхме. Пиринч ориза 39 лири, приятели. Ето пиринча. Ориза. Пиринч османджък. Османджък. Балдо е 53. Да, балдото е по-едричко. Така. Големи по 5 кг макарони. Има, нататък са макароните. Изчакай малко, изчакай половин час. Ето, 4 литра олио, приятели, 136. Сърма, качествена марка. Благодарим ти. Ето, Прима, фърсат пакети, 231 лири, номер 7, 34 брои. 8, 5, 7, да. 6. Така, продължаваме. Взимаме такива. Майло на мама. Това 100 броя, 16 лири, 60. Значи това горе-долу. Лефи 40 или там някъде правя. Супер фреш томбала. 2 броя, 100 по 150 грама. 75 лири. Количката ти бяга. Така. 3 броя. А, чакай, тук 3 броя по 75, 70 лири. Искаш ли къщи да ви вземаш такова? Не искам. Добре. 75 грама са обаче. Това е 150 да. Грама. Този детайл съм казал. Сега продължаваме. За къщи трябва да вземе туалетна хартия. Какво ще вземе? Тук много хубаво са подредили. Майло, тройка, кухненска хартия 31 лири. Майло, 6 броя 48. Значи за къщи вземаме това. Това е хартия. Да, за кухня. Има, има. Още не е свършил. Ще свършат. Тъмън като сме излезали да вземаме. И, машалла, мъж като мен. Как да кажа сега? София 186 лири. 186 лири, 32 броя. Ние какво ще вземе този път? Виж, пинкито 83 лири. Значи майло да вземаме. Пинкито е евчино, е 83,90, 32 броя, само че са тънки и свършват бързо, затова не искам. София ще вземе. Много качествени. София ще вземе. София са на ефекта. 180. Аз да ги дръпна. Ще можеш да теглиш? Не, вземи. Дръж камерата, ако обичаш. Дайте. Така, 186 лири, приятели. Вземе и ходят на хартия. Какво остана на мама, трябва да вземе брашно. Брашно. Ела, да. Мен може да си имаш. Количката да остави ли? Нека да стои така. Олин, 5 литра. Олио, приятели, 180 лири. На Олин също е хубаво. На Олин, 5 литра. 180 лири. Да, тенеке. Да. Така. Ама има и 18, виж тук, виждаш ли? Да. 18 литра е 169,50. Да. Юмош. Трябва ето да си вземем обаче сега бебешки неща, за да перем дрешките. Да, ще снимаме и това. Бебешки не, продукти искате ли да снимаме? Откъде, какво пазаруваме, какво да ползваме? Вие от кои продукти сте доволни и също ще коментирате долу. Да, също да ще имаме нужда съвет. Да ни казвате. Да. Сега, Юмош 40 лири 90 стотинки. Ние имаме ли нужда да ви вземем? Не, аз и в момента вкъщи имаме. Добре. Бебешки ще взема вече. Нека да видим прахчета, Мири Алексиева. Пишо, той омо е излезнал и Active Oxygen. Я кажи колко струва. Колко струва омото? Мири Алексиево омото сега... Хванах нещо, което няма цена. Да. Ще ги питаме. Ариел, 183,70. Откъде? От ето. Омоматик 7 кг половина. Да. Така. Ариел, приятели. 10 кг. 10 кг. 248 лири. Приятели, и 10%. Е 109 лири? За 6 кг. 6 кг 109 лири. Мири Алексиева. Виж, много обичам така. 10 кг. Само да го спукаш, ще не се наложи да го купим. И ми ще купим. Кажи, АБЦ-то 8 кг колко струва? 8 кг 122 лири. Ринсо също е хубаво, 8 кг. Да. Персилматик 10 кг. Ето, с
с роза 220 лири. Турсин също е хубаво, между другото, ето този. Турсин също е много хубаво, да, 8 кг, 157 лири. Така, продължаваме с продуктите. Омо Актив, не, виж този е на 132 лири. Така ли? Аз искам да го пробвам, но май само за бяло пране. Уху. Добре, продължаваме нататък. Мокри кърпички тук са евтини. Нали ги взехме? 10, да. Да. 11 лири, 10 лири. Тук много хубаво са подредили, виж. Е, да. Всякакви сорчета, тук ABC има, приятели, ABC умокотител. А, има и 41,60 лири, приятели. На Юмош, тези по-голяма опаковка, 59,80. И спрейчето това, 54,50. На Юмош всичко е хубаво. Да. Хайде сега. Поместо са. Асперок, Саргюч и жълтата сила и сината сила, приятели, 31 лири, 40 стотинки и 10% като пада, 28 лири идва, приятели. И лирата е 7 стотинки в момента. А до место са 26 лири. Ето както виждате. И кое обичаш да ползваш? Аз ето този зеления и някой ми беше препоръчал белия и белия го харесвам вече. И бинго ти обичаш. А за кухнята почнах да взимам от този доместос. Този зеления, да. Добре, продължаваме. Ето тук всякакви сорчета, чай, май, всичко. И тия прахчета долу има, виж. Липтон, зелен чай, приятели, 16,30. Колко броя има вътре? 20 броя има. А това какво са тук? Енги много обича зелен чай. Кафе ли е това? Това е кафе. А, филтра кафе. Да. На бързачка да го правиш. Сега, до место са 3 литра и 200 мл. Това 73 лири, приятели. И виждаме Юмош, виж, по-голяма опаковка. 99. Ето, 99,70. Значи, по-малко е от 8 лева. Не бе, това е точно 7 лева идва. Лирата, нали, е 7 стотинки. Само искам да кажа едно нещо, че другите малките опаковки на Юмош също са за 50 пранета. Така които ли? Аз имам, да. Ага, ABC-то е хубаво. 69,70 да. Омекотителя за 50 пранета. Тук ABC-то 78,10. Приятели, продължаваме. Первол! Приятели, това е с первол. Первол, мой е первол. Первол 90. Ето този первол много хубаво мирише, между другото. Така ли? Да. Има ли хора, които са ползвали това? Готово до коментарите да кажете первол. Кое харесвате? Лилявото, червеното, черното, бялото и розовото. Значи 97,60, 2 кг, 700 мл, значи 4 кг, приятели, 123 лири. Продължаваме с Ринсо. Ринсо също много купуват. Точно, виждам Ямболски е от Стара Загора, Хасково, колите трупат по стотици кашони. 83,90. Персила 194,30. Ето този продукт, Ариел, с 5 звездно почистване, приятели, 285. Вчера в Уфланд, магазина в това, в Хасково видях, 28 лева беше на оферта. Значи Турция по-изгодна е, мисля, че 28 лева беше в това. Значи тук е по-ефтино. Така, продължаваме, приятели. Тук халва, както тази искате. Е халвата, малвата. 170. Да. Уискъс за котките също. Четворка 340 грама, 52 лири. Тук сапун, течен сапун. 40 лири, 90. Тъмън, като имаш заведение, приятели, ви вземате от това. Мой девер ползва. Какво ползва? И аз не знам. Ама не мой знаем, девер, да. Като има ресторант в Ардена, кафе сладкайна са Ардена, когато отивате, приятели, може да хапвате там много вкусна пица. Той прави, той готвач, голям играч и играе да е, обича да играе много футбол. Футбол много обича да играе. Е, защото 70... баща му е футболист. А, значи и твоята баща е футболист. Да. Така, 70-30. Activex, а на Дуру кое е това? 44? На Дуру 44 и това с малкото такова и като се вършва, туп-туп-туп, таковаш, слагаш. Така, количето оставихме отзад. Тук, и сега ще ги взема. Да, ти продължавай, покажи тези фрешчета, аз вземам количета. Добре. Содата 6 броя 18,40. Ето така, на кънък са хубави, между другото. Тук всичките са на кънък, има с ябълка, с нар. Това какво е с мандарина, с ананас, а тези са по 20 лири, 25, ако вземете 24 броя са 80 и 90, 80 лири 90. Не съм пробвала, ако някой от вас знае, дали са хубави или не. Идваш ли?
Какво взима? Нещо си взима. За колата да почисти я. Взема такива микрофибри. Само 16 лири. Три броя. Приятели, продължаваме. Тук показахме нещата. Показах ти, да. Супер. Ето, сега, тук. Милешните продукти много. Аз ще отварям, аз ще говоря ти отзад. Ако искаш... Тогава да не ми е студено. Да. Теремия, приятели, 35 лири. Тук, ето това сосчето много ми харесва. На енгин като му капнах, този човек горкия полудия. Това е лютото аджи сос, много хубаво. 34, 40 лири. Бесер, 19,90. Това е маргарин са води, нали бесер? Да. Така. Бесер с зехтин, 23. Да, зеления бесер, много хубав. И сега тук продължаваме с масло. Така, приятели, 250 грама маслото, 50 лири. Значи, 1 кг 204 лири. Продължаваме тук. Има точно за тост, има сирене, тост пейнере. 133 лири. А, днеска пазара видях 150 лири. Значи пазара по-скъпо. Ето тези сирена много харесвате, колкото знам. Мурат пей топи. 52 лири, 200 грама. Приятели, 10% отстъпка каста, да не забравяйте, приятели. Като кажете пазаруване в Одрин, Денислав Алексиев, упс, отстъпката ще получавате. Кашкавал, приятели, карталка я, кашар пейнери, 1 кг 180 лири. Приятели, продължаваме. Ето голямата упаковка на топи, 230 лири, 1 кг. Супер. На това, на Екер Айранчето, ако не сте пробвали, препоръчваме 26,80. Може да покажа нещо. Да, сареле. На сареле това беше много е вкусно. 53,50. Искаш ли да ви вземаш? Казвам, нали сега ми е забранено сладкото. Ама ще много шлятка. Много ще шлятка. Така, продължаваме, приятели. Тука, Турция. Ето, сиренето, което много обичате. Ето, ичим. 105 лири, приятели. 10% отстъпка. Ко става по-надолу? 105 лири. Колко грама е това? 900 грама. Приятели, ето на ичим маслото също терея 90 лири. Машала, машала. Суджуци, салам и такива неща показвам. Но големия салам. Къде е големия салам? 47. 47. Добре. Тук също тези кутии много харесвате, приятели, сирена. 97-60 лири момента, приятели. Ето, Ачбитер, Турция най-много се употребява, най-много се яде тези. Ачбитер. Ачбитер. 13,20. 11,9, да. Аз една опаковка изядох за закуската. Така, приятели, тук салчата. Тук аж аджеве татта бибер салчаса. Така, тук 57,30, ето това. Татли бибер салчаса, 700 грама и буркана подарък, приятели. Буркана подарък, това е задължително, трябва да се знае. Ето тези тук домате с 830 грама, 41,90. Да, нека да покажа тук мастините. Оп, така, тук на Акай преди малко бях показал. Едже, приятели. Едже гемник 600 грама, 50 лири. 60, да, бурканчето. А това е с саламура, доста е по-хубаво. С саламура аз не обичам. Да, 140 лири. Така, продължаваме. Тук, приятели, хората, които имат заведение... Няма ги, свършили се, те са, да, те са свършили. Тя ги няма. Аха, ще зарадят. Оцета колко е? 8,30? 8,30, изюм сиркесе, оцета. 8,30. 2 литра, 15. А къщи ние имаме това. Нали? Да, само че аз го взимам, за да мия зеленчуците. Зеленчуците, да. Плодовете мие ще се студя? Някои, да. Добре, значи, тук и това е 17,80. Вие правите ли такива експерименти? Кажете долу коментарите. А, за хигиената. Така, мама искаше брашно и сега ще видим брашното колко. Обато, да, Сокеун. Сокей брашно, доста е хубаво, качествена марка, 12,50. Това е за килограм. Да. Обато 2 кг и сокето 23. Ще значи ще ви вземаме на мама такова. Я дръж камерата, покажи и макароните. Ей, сега идва. Ето, видях. А, чакай брашното. 5 кг на оба. Колко е? 54,60. На соке... А да, аз си отворих. Ще платим на каста. Сокето е 79,90. Ето ги тези макарони, които бях казала. Те са... По колко килограма са? По 5 са, да.
94,40, Славе. Само, че пак ги има в такива спагети и от тези малките. Само в два вида ги има. Супер! Опа, макароните 9,40. Ама, 5 кг, супер! 70 стотинки, идва една опаковка, 500 грама. Да, макароните са ефтини, 9,40 всичките. Да, да, малките. Да. Я сега камера... На Анкара са 12,50, виж. 12,50. Всякакъв вид има. Анкара, хубава марка и още една хубава марка е тука, Филиската. 500 грама, 12, спагети и много хубаво вкусно става с тя. Да. На Филис са хубави, приятели, да, на Филис и на Анкара, ама виж, на Филис са... Тези са специално за макарони на фурна, между другото, по-различни са, видиш ли? Пръм макарна. А, да, пишете. Пръм макарна пише. 12,30. Тука, какво е? Е, това на домата с салчата, 830 грама. На промоция 22 лири. Приятели, значи това е лефи 80, лефи 90, идва горе-долу. Я да видим чайчето. Чайчето да видиме. Оп, тук. Чайкур, приятели. Ето чайкура виждаме, 110 лири. Това е ризе чая. Камелия чая, 120. Аз ви препоръчвам да ви вземате ето това. Чайкур, лилавия, много хубаво. 120 лири. На Липтон също е. На Липтон, да. Хубава марка. Качествена марка, обаче чайкур. Най-добре. Чайкур е, да. Да, според мене. Така, приятели. Друго, тук... Да. Шекер. Шекер. Цял кашон, ако си вземеш такъв... 577. 5 кг вътре има, 20 кутии. Аха. А ако си вземеш една такава малка кутика... 29,40. Значи тук всякакви сладкиши също има. Видях? Ето тези много харесвате вие. Чоколата ли ке стане? А това е пишмание с шоколада, по розов шоколад. Аха. А има и розов. Да, всякакви сортове е тук, статкише, също за подаръци на съседи, на братовчеди, може да ви вземете така. Продължаваме тук на промоция, ето, гофретките тези 26,90, това е много хубаво, вкусно, приятели, 26,90, тук на средата винаги... Аз взех, нали ще не идват гости, взимах такива бисквитки с малинка отвътре. Малинка, качпара? 30 и ксюр. 13 лири беше? 13 лири това? Нещо такова беше, извинявам. Аха, добре. Значи, от другата страна статкище искам да покажа. Количката нека да стои тук. Така, 49,30 олин масър царевично олио. Искаш да вземем такова кафе? Не, не, аз не обичам. Това вишна там е 8,70. 8,70, да. И те са на промоция, който е много хубаво. Ето тук, Сникърс ми е интересно, 11,90, значи 80 стотинки идва Сникърс, малкото опаковка. Голямото, 17,60. Не, сега много жега, не искам. Къщи ще оставя. А, благодаря ти. Много си мила. А, моите любими, 7,70. Да, тези са много вкусни, приятели, на Хале. 7,70, наистина, наистина са много вкусни. Лупо аут, Хале ин. Така. Приятели, бровни, енги много, всеки ден купува от тях. Ама много са ядем дюнери, след като ядем дюнери, бровни ли ядем? Веднъж купува, веднага купува това. Аз от скоро започнах с тях. Ети фор, 4,40, приятели. Купувайте от това, няма да съжалявате, на нищо не прилича, обаче да издържите формата, обаче, приятели. Обаче тези са хубави с... Да, ама тези са 4,40, така бровни. Бровни също хубави. Супер. 25 лири са. Машалла. Тия са много хубави. Тартини, да. И да. Тези са много хубави. Ти като беше студентка много ги ядеше, нали? 14, да. Тартини. Да, виж как познах. Познай, бе. Едремит, Мейвири и Чижек Чешлере, приятели. Ето 23,10. Значи тези, Карадот има, където по марге, по центъра, по 100 лири на чашката, където ви набутват. Не дай да ви вземате от там. Славени, дей така да го бълши. Ама да, много скъпо продават. Е, тук е цяла туба. Еми, да. Още една е съща. Цяла те, туба те е 23,10. Ето 15 лири. Ханмиллер. Машалла. И 20. Машалла. Бискрем също аз много обичам. 16,30. Това е сигурно шоколадче. Значи Сареля показахме. Да, колко пара беше? 53. Улькер бебе. Ети джиджи бебе. 56,60. Имената още не сме решили, приятели. Долу коментарите, ако имате предложение, долу може да пишете, приятели. Дали си взимат такива бисквити за децата, например, майките си? Ети, жбеби взимат. Така ли? Да. Така. И тук си не махме. Нека да видим
отново перилните препарати и вече край на видеото. Да, тук са много. 660 Dark Energy Drink. 10 лири 500 мг. Да. Just Power. Yeah, okay. Тези са на промоция, приятели. 8,70, приятели. Да знаете, това идва горе-долу. 80 стотинки, не бе, по-малко 60 стотинки, там някъде идва. В Пловдив един турски хранителен магазин продават за 1,50 лв, да знаете. Така, някой това не ни е темата. Някой беше казал, Слипи. Че на Слипи са били най-качествени, по-хубави са били. Памперс, да. Доста хора така, така казват, доста хора така казват, обаче спор зависи бебето как ме сприема. Ние какво ще си вземем, Мирославе, едно или не? Еми ще пробваме Слипи, Прима, Джам Бебе. Newborn, едно. Ще си вземем един. Номер едно. С това ли започваме? Да, сега. Newborn. Newborn. То сигурно няма нула, не ги знае да. Въобще. За големите хора също има тук, приятели. Хастабези се води на турски. Приятели. 255 лири, 280 лири и X-Large. Това. Какво? Салфетки да взема ли за вкъщи? Еми, ви вземай. Добре. Не всеки път туалетна хартия да барам аз. Тогава излиза по-скъпо, наистина. Казвам ти честно. Да, вземай количката там. Ето това е също на Сърма. 4 литра 160 лири. Също на оферта, приятели. Така, хайде сега към каста да... Има и по-евчени тук. Оха! Не, това, което ви взема ти, е доста добро качество. Да. Нека да видя тук това. Хюнкар, много от приятели. 1 кг 46,50. Да не пропускате. Хюнкар, много от. Така, тук... Приятели, ето, заради Байрама, тук много сладкиши докараха, 1 кг, така, 111, значи 8 лева идва това. Елван, това са направо за подарък. Да, точно за подарък, 93 лири, така, Истанбул, туркаве си, нека да видим турското кафе, 100 грама, 15, много изгодно бе, а това също 15,30, така ли? А това е 30,20, това е много, да. Тук, кое не показах, цифчето, приятели, 31 лири, ето, да махнете петната и тук по-малкото опаковка, 33,50. Значи, онова е на промоция. Така, Colgate, колко? 25,20. Значи, приятели, айде, вземай камерата. Аз да взема количката. Мира Алексиева, това е наистина на промоция. Чисто, знам, но сега в момента, нали, ми дават само да ям зихти. А ние какъв зехти ползваме? А ние какъв? От Айвалък, където не... ни пращате. Не беше ли от Айвалък? Да, обаче ти нали купи едно. Чакай половинча на викин. Аз помислих, че е вода за вода. Ти откъде последно ми купи 2 литра зехтин, кажи ми. Не помня. На ресторант като ходихте в... На това кръжа са... Локането от там ни взима, да. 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 Така, сега нека да видим колко ще струва. Оп, нинджабу. Така. Брашното, тук като идвате, приятели, тези чашките. А, чакай, опа. Има за малко вече. Ама не, да не излъжам хората. Това е било 50 броя. Аха. На тази цена. Остави ще оставя едно подобно. Водата също се отвърна. Така, това, кърпичките. Доста неща сме взимали, бе. Да. Бая неща сме взимали. Да. Машала и бис крем има. Така. Предполагам, че са хубави. Да, те са много вкусни, много хубави. Инги постоянно яде такива сладкиши. Само, че се отказах, дали да не взема такова. Отказваш се? Да, да не ям. Супер. Отказах се. Добре. Айде да видим колко ще покажи поти. Финиш, кач парад, финиш. Какво е това? Финиш. Най-долу, финиш. Финиш на тя 65... Да? О! Виж, ама, те са от качествените един слой. Ама. А това какво е? Това е сапун, течен сапун за 15 лири. От качествените, аз как чу дума, парфюмите колко са 35 лин? Кое? От качествените. Това няма да взема. Ти разбра ли аз как чу? От качествените. От качествените, браво. Да. Така, мере Алексиева. Така, това слагаме, това слагаме. Значи, колко неща ви вземахме, виж, покажи на камерата. Сини бунти и тук мокро кърпичке. А това какво е, да не слага 20 лири? Това е нищо, бе. Добре, вземай, ако искаш. Лети 60 или там някъде идва. Какво? Хачпар олде са абмас? А, но не не взимахам. Версандан генерамизе 100 дон индирим вар, деме? 250-500 дон. Над 1000 лири, 10%. Над 500, каза 5%.
Не, не каза 250, така. 250 ли каза? И 200 ли рада ги задебеш? Да. Над 250 лири правят 5% отстъпка, над 1000 лири правят 10% отстъпка. Супер! Значи... Колко е нашата сметка? Нека да визим боржемост. 400. 396 лири. Значи тук бая неща ви вземахме. За 30 лева, виждате колко неща ви вземахме. Мира Алексиева, магазина знаеш, Фидок, да. Два пъти си снимахме, от границата си снимахме, от Ераста си снимахме, как се стига. Хоп, магазина, знаете, Фидок, да, 10% отстъпка над 1000 лири. Е това люпо, любимото. Люпото с вишня е хубаво. 21,60, приятели. Палеца да не забравим. Мира Алексеева, ела си покажи. Палеца да не забравим. Благодарим, че ни гледахте. Палеца ще чакаме. Ай, ще чакаме. Чао. Добре. Наши приятели, ударите палец и се абонирайте на канал до коментарите. Вашите въпроси чакаме. Локацията също ще оставя на коментарите. Чао!